сега тук, разбира се, тук до мене се страми и неща. О, Серхио Бускетс играе PES 2017, разбира се. Кажете ми, дали мога да снимам на PES 2017? Кажете ми. Това ми кажете дали мога да снимам на PES 2017. Ой, Иньеста. Ой, Иньеста. Иньеста! Минуле, как я панам грозно. Деле ми, Юне, как я панам грозно. Срещу... Аз по Камп Ноу ми... Да. Камп Ноу срещу Ливерпул. Така. Са докато не вкарам я гол не за... Какво ще направят сега тук? Разбира се! О, тук беше фаулиран! Пеналти шут. И сега Марк Терштеген срещу Даниел Старич! Марк Терштеген, какво хубаво спасяване на нашият германски хубав вратар Марк Терштеген. Виждате пред вашето скапане валили екрани. Така. Центриране, Марк Терштеген я вади, разбира се тук. Ракетич към Неймар! Хвания тая, брато! Хвания тая! Even some of the opposing fans are clapping that. You just have to appreciate. Well, the ball flight may be unpredictable, but the predictable part was the technique.